Здравейте, прекрасни! Добре дошли отново на моя канал. В днешното видео съм решила да си поговорим за природосъобразен живот и по-конкретно да ви споделя кои са моите природосъобразни решения. Аз не считам себе си за Zero Waster, но се старая да водя природосъобразен живот и да съм осъзната относно отпадъците, които аз и семейството ми генерираме. Освен това съм минималист, което за мен върви ръка за ръка с природосъобразния живот. Все пак идеята на Zero Waste живота е да консумираме по-малко, което да намали необходимостта от по-голямо производство, което пък да опазва околната среда. Идеята на минимализма е горе-долу същото, консумираме по-малко, като основната цел там е да се облагодетелства индивида, да облагодетелстваме своето психическо състояние, но реално последствията от минимализма са същите, когато консумираме по-малко, за да облагодетелстваме себе си, облагодетелстваме и околната среда. Така че минимализма и природосъобразния живот имат много допирани точки. В това видео ще ви споделя както някои идеи за намаляне на отпадъка, така и някои продукти. Но бързам да уточня, че най-природосъобразното решение е да използвате това, което вече имате налично. Тоест да не заменяте нещо, което се счита за неприродосъобразно с нещо природосъобразно, въпреки че в неприродосъобразното има все още живот. Малко объркано прозвуча, да го обясня така. Да речем, че в къщи имате пластмасови кутии, в които съхранявате храна. По-природосъобразното решение би било да имате стъклени кутии, в които да съхранявате храна. Не съвсем обаче. Ако вече имате пластмасовите кутии и решите да ги изхвърлите на боклука, за да си купите стъклени такива, всъщност вие нанасяте вреда на околната среда, защото тази пластмаса все пак не изчезва, тя остава в природата. Най-природосъобразното решение в този случай е да използвате тези кутии до тяхното амортизиране, доколкото ви е възможно най-дълго, за да оправдаете негативния отпечатък, който те ще оставят и едва след това да закупите стъклени кутии или някакъв друг по-еко начин за съхраняване на храна. Така че сега, като изгледате това видео, почерпете идеи, но не бързайте веднага да изхвърлите всичките си неприродосъобразни вещи в къщи и да ги замените с природосъобразни такива, защото в крайна сметка това нанася вреда на околната среда. Преди да продължим напред, искам да ви поканя да останете до края на този видеоклип, тъй като там ще имате възможност да разберете как да си спечелите ето тази менструална чашка. Реших да ви организирам един giveaway. Абсолютно не е спонсориран от Organic Cup, просто искам да зарадвам една от вас. Така че останете до края, за да разберете как да се здобиете с тази прекрасна менструална чашка. И така, започваме с моята първа и най-любима природосъобразна покупка и природосъобразно решение и това е стоманената бутилка за вода. Моето шише е на Clean Canteen и е закупено от Waldorf Land. Закупих го преди една година. Можете ли да кажете, че това шише е на една година? Вижте колко добре изглежда. Просто е невероятно, супер издържливо шише. Почти никакви ожулвания, отрасквания няма по него. А шишето е претърпяло доста неща, предвид, че имам малко дете на 2 години и половина, което обича да си играе с шишетата. Когато първоначално купувах това шише, ми се видя малко скъпа инвестиция, тъй като шишето струва около 50 няколко лева, ще ви изложа близо 60 и все пак 60 лева за стоманена бутилка. В първи момент може да ви се видят доста, но сега като върна лентата назад, разбирам, че за тези 365 дена, в които съм използвала това шише, аз съм отделяла 15 стотинки на ден. И в крайна сметка разхода не изглежда чак толкова голям, все пак това са 15 стотинки на ден за една година, а това шише определено има още поне 5 години живот в себе си. Харесвам го, голямо е, 532 мл е моето. Същото имам и за Алия, което е по-малкия размер и двете сме много доволни от шишенцата си. Следващата ми любима покупка е чашата ми за кафе. Аз съм един голям любител на кафето, пия кафе постоянно. Сутрин, обед, вечер, на разходка, в офиса и така нататък, насякъде пия кафе. Всъщност вече не пия кафе в офиса, защото не ходя в офис. Но това е друг въпрос. Как ти да е? Голям любител съм на кафето и когато се върнах на работа след майчинството си, реших, че трябва да си купя някаква чаша за кафе, защото в офиса кафето не ми харесваше и трябваше да си нося вкъщи. Тогава обаче
премислих добре нещата и осъзнах, че най-добрият вариант е просто да използвам едно бурканче. И така направих. Използвах едно бурканче, около него за изолация навих малко стари гумени ластици, които просто да не ми паря, когато хвана бурканчето в ръка. И известно време си го използвах, беше супер практично, много беше удобно, защото бурканчето беше малко, влизаше под кафе машината и изобщо супер. В един прекрасен момент обаче от Gush BG ми изпратиха тяхната нова чаша, която може би вече не е чак толкова нова, защото мина доста време, но тяхната нова чаша за кафе, която е изолирана, която държи напитките дълго време топли или пък студени. И реших да заменя бурканчета с тази чаша. Освен, че изглежда естетически по-добре, така и така вече имах чашата, защо пък да не се възползвам от нея. И все още тя се вписва в моите любими природосъобразни продукти. Следващия съвет, който искам да споделя, е по-скоро лайфстайл съвет, отколкото да се отнася до продукти. Става въпрос за купуването на готова храна. Има две причини, поради които да не си купувате готова храна. Първата от тях е, че не знаете какво има вътре в нея. За съжаление е така. И втората причина е, че готовата храна обикновено идва в еднократни съдове, които служат своята цел 2, 3, 5, 10 минути, след което биват изхвърляни и им остават хиляди години да бъдат разградени в околната среда, което е ужасно. Пластмасата попада в нашите почви, във водите и така нататък. Няма да пея същата песен, която вероятно сте чували вече хиляди пъти. Затова просто ще ви кажа, опитвайте се да готвите колкото се може по-често вкъщи. Знам, че понякога това може да е проблем. Всички ние имаме забързан живот, имаме много ангажименти, но с едно планиране на седмичното меню, с организация, всичко се постига. Опитайте се да си направите някаква структура, която да ви помогне по-често да готвите вкъщи. Аз лично съм избрала да планирам седмичното меню и да готвя един ден в седмицата. Разказвала съм ви за това в предишно мое видео. Ще ви оставя линк в description бара по-долу. Но като цяло има хиляди начини. Намерете свои начини и се старайте колкото се може по-добре да организирате храненето вкъщи, така че вие да си го приготвяте. И това освен, че ще ви осигури домашно приготвена храна, ще намали пластмасата, и освен това може би ще намали и хранителния отпадък, който изхвърляте, което също е един екологичен и етичен проблем. Следващото ми природосъобразно решение се отнася до детските играчки. Ако следвате канала ми от известно време, ще знаете, че аз съм абсолютен фен на играчките от естествени материали. Вкъщи не купуваме играчки, направени от пластмаса, с токсични бои и така нататък. И има много причини за това, но днес ще обърнем специално внимание на природосъобразността. Дървените играчки са устойчиви на времето, направени са от естествени материали и могат да бъдат предавани от поколение на поколение или дори препродавани. Лесно се намират дървени играчки, които са произведени от контролирана дървесина. Има такива дори в Lidl и в Kaufland. И е по-лесно да намерите играчка, дървена играчка, която да е с сертификат за безопасни материали и нетоксични бои, отколкото да намерите такава пластмасова играчка. Всичко това, взето заедно, води до извода, че дървените играчки са 5 пъти по-природосъобразни от пластмасовите такива. Следващия ми съвет е да купувате втора употреба колкото се може по-често. Дали ще е за дрехи, дали ще е за играчки, дали ще е за различни уреди, ако има възможност. Каквото решите и каквото имате възможност, старайте се да го купувате втора употреба. Това ще намали производството, защото свръхконсумирането предизвиква свръхпроизводство и това предизвиква свръх големи проблеми в околната среда. Освен това, пазаруването на втора употреба пести и за вашия джоб. Когато избираш втора употреба, вместо да си купиш някаква нова вещ, първо, че даваш живот на нещо, което в противен случай би се озовало на буднището, и второ, намаляш необходимостта от производство, защото когато търсенето намалее, производството също намаля. И това води домино ефект за природната среда, благоприятен домино ефект за околната среда. Номер 6. 6 ли е? Да, номер 6 е да изключиш токсините от дома си. За това нещо ви бях говорила и в моето видео за минималистична 2021 година. Съветвам ви да изгледате и него. Но сега ще го спомена отново, защото намалянето на токсините в дома благоприятства околната среда. Да, то е изключително полезно за нас и нашето здраве, но е полезно и за водите, и за почвата, и изобщо за всички аспекти на природата. Как можеш да го направиш?
отхвърля аерозолите, особено тези ароматизатори, аерозолните ароматизатори, които са пълни с всякакви токсини и синтетични аромати. Започни да купуваш препарат за пране, който е по-природосъобразен. Избирай по-натурални решения за съдовете, препарата за съдове, препарата за пот. Изобщо на пазара има страшно много възможности, просто трябва да се огледате за тях и съм сигурна, че ще ги намерите. Ограничете се от пазаруването на свещи с синтетичен восък или пък с палмов восък вътре в тях. Подбирайте по-натурална козметика и изобщо се опитайте да изведете всички неестествени неща от своя дом. Това ще благоприятства вашето здраве и това ви го казвам като един астматик, който много остро реагира на синтетични аромати, реагирам на аерозоли и мога да видя какъв ефект имат тези неща върху нашето тяло. Може би за хора, които нямат такъв проблем като моя, това не би било толкова очебийно какви щети нанасят тези синтетики върху нашия живот, но аз като по-чувствителна към тези материали, ако мога така да го нарека, виждам каква голяма разлика прави, когато изхвърляш всички тези неща от дома си. Мога да ви дам един много пресен пример по отношение на токсините в дома и става въпрос точно за препарата за пране. Бях си купила някакъв нов вид прах за пране, природосъобразен, който обаче се оказа изключително неефективен, изобщо не переше дрехите добре. И ядосана от това, че си бях похарчала парите за буклук, отидох и си купих една опаковка капсули на Ariel. Възможно най-големия токсин на пазара, най-вероятно. Купих си тази опаковка капсули на Ariel и след първото пране, когато извадих дрехите от пералнята, миришеха толкова силно, че едва ги дишах. Просто беше отвратително. Имайте предвид, че аз след като изпера дрехите си в пералнята, ги изсушавам в сушилня и въпреки всичко аромата беше толкова агресивен, че на мен едва ми понасяше. На всички вкъщи ми направи впечатление. На мъжа ми му хареса. Той обича силни аромати. Но за мен и за Алия беше доста неприятно. Освен това, няколко дена след това Алия получи един обрив по интимните части и съм склонна да вярвам, че е именно от смяната на препарата с този токсичен Ariel. Така че имайте едно на ум, когато пазарувате такива препарати за дома. Има природосъобразни решения. Да, понякога се случват и да не са много добри, но след няколко опита на проба грешка ще намерите своето нещо и съм сигурна, че ще си благодарите после. Съвет номер 7 се отнася до любителите на чай и то е да пазарувате повече насипен чай. Може би ще ви изненадам с това, но повечето трубички за чай са направени от синтетични материали и съдържат пластмаса в тях, която пластмаса отделя микропластмаса във вашия чай и след това, когато попадне в околната среда, се разгражда за стотици години. Макар чаят сам по себе си да е биоразградим материал, когато той попадне в тази синтетична опаковка, се получава една природна катастрофа. Така че, когато ви е възможно, подбирайте чая да е насипен. Освен това, на пазара има голямо разнообразие от насипен чай. Може да си купите просто един вид билка или пък може да си купите различни блендове чай, които имат страхотен вкус и са много добре подбрани, много добре селектирани. Аз, например, съм голям фен на чайовете на Umaya Herbs. Техният чай Female Bliss, който е с рози, е абсолютно божествен, най-любимия ми чай и продължавам да си го купувам отново и отново, защото е насипен и не вреди по никакъв начин на околната среда. Последните две неща, които ще обсъдим, са типични женски неща и номер 1 е многократните тампони за грим. Повечето тампони за грим са направени от памук, което е окей. Памукът е биоразградим материал, нали така? Да, обаче самото производство на памук изразходва огромни количества енергия и вода и това остава голям отпечатък върху околната среда. Освен това, памукът е една от културите, които се пръска с много пестициди и отново това вреди на околната среда, на почвите, на животните, на водите и съответно на нас хората. Така че ако можете да го избягвате, особено в еднократната му форма, то би било прекрасно. Аз за себе си избрах да си направя многократни тампони за грим, като си нарязах един стар кърмачески плотник. Когато спрях да кърмя, единственото ми решение за моя кърмачески плотник беше да го изхвърля, защото беше изключително амортизиран. Все пак кърмих в него година и 8 месеца. Че съм седяла само с него, ама все пак. Да, както и да е. След като спрях да кърмя, бях решила, че ще изхвърля този кърмачески плотник, но ме озари чудната идея, че всъщност мога да го нарежа на малки парченца, които малки парченца да окантя на шевната машина и вуаля! Имам си многократни тампони за грим, които освен всичко останало бяха и от Oecotec сертифициран плат, защото такъв беше и плотникът ми. Така че е втори живот на моите многократни тампони, които до ден днешен ми вършат чудесна работа и съм много доволна от тях. И последният продукт, който ще ви спомена днес,
и който ще бъде подаръкът на една от вас. Това е менструалната чашка. За мен менструалната чашка е този природосъобразен продукт, който промени играта коренно. Честно казано, аз го купих основно заради своето лично удобство, не е толкова заради отпадъците, които генерирам вследствие на менструацията си. Тъй като аз съм ужасно гнослив човек и много мразя да влизам в обществени тоалетни, всеки път по време на менструация ми се налагаше да се преборвам с това ужасно чувство да ходя в обществени тоалетни, защото, както знаете, привръзките се налага да се сменят често, искаме или не. Когато си закупих менструалната чашка, буквално се родих. Не ми се налагаше по 6, 7, 8 часа да влизам в тоалетна. Знаех, че менструалната чашка ще я удържи и че няма нужда постоянно да я сменям, и това беше голямо удобство за мен и голямо успокоение, защото, пак казвам, много съм гнослива и наистина много мразя да влизам в такива тоалетни. След като започнах да използвам менструалната чашка, забелязах и още един много добър ефект, че тялото ми не е толкова изложено на токсини, и това всъщност го забелязах след като един път се забравих менструалната чашка вкъщи, бяхме отишли извън града, менструацията ми започна и се наложи да използвам дамски превръзки. Закупих си дамски превръзки на Always, понеже и допреди това бях използвала такива, пък и са, нали, най-реномираната, най-хубавата марка. Поне аз така си мислех. И след 3 дена употреба на въпросните дамски превръзки получих такъв обрив и зачервяване, че до края на менструацията ми беше абсолютен кошмар. Беше толкова болезнено и неприятно. На всичкото отгоре аз не мога да използвам тампони, тъй като когато използвам тампон получавам много силни болки и предполагаме някакъв вид реакция към токсините, с които се избелват, които се съдържат в тампоните. Нямам представа. Та ми се наложи да преживея ада с тези дамски превръзки заради това зачервяване. Беше просто отвратително, много неприятно. След тази ситуация никога не забравям менструалната си чашка и съм сигурна, че си правя голяма услуга на себе си, на своето здраве и на околната среда. И понеже аз много харесвам менструалната си чашка и съм много доволна от нея, съм решила да подаря една менструална чашка и на вас. Това, което трябва да направите, е да се абонирате за моя канал, да ме последвате в социалните мрежи и да оставите в коментар кое е вашето любимо природосъобразно решение. Нищо повече не се изисква от вас, а аз от своя страна след една седмица ще подаря ето тази Organic Cup чашка на една от вас. Ще обявя победителката в Instagram и в Facebook, така че бъдете сигурни, че следвате информацията там. Благодаря ви, че изгледахте видеоклипа до края. Надявам се, че той ви е предоставил полезни идеи и ще се видим отново следващата седмица. Чао и до нови срещи!